Добър вечер! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. През нощта ще е ясно и почти тихо, а утре отново слънчево, след обед и доста топло, особено за месец септември. В събота сутрин с 14 до към 17-18 градуса, а след обед ще е между 27 и 32 градуса. Ще духа умерен в източна България временно силен вятър от изток-северо-изток, включително и по морския бряг. Утре ще е по-ветровито, но денят ще е много слънчев. Максималните температури на въздуха ще са около 25-28 градуса и ще са близки до тези на водата, а вълнението на морето ще е 2-3 бала. Умерен до силен вятър утре и в планините. По най-високите части температурите рано сутринта ще са около 6-7 градуса, а към следобеда ще достигат стойности около 10-11. В курортите обаче ще остане топло почти навсякъде. Над 20 градуса в следобедните часове ще бъде слънчево на места с незначителна купеста облачност. Слънчево и с летни дневни температури ще се задържи времето и в останалата част от Балканите. Затопляне ще настъпи във Франция, страните от Централна Европа, на Апенините и Пиренеите, като в Португалия дори ще е необичайно горещо. Ветровито и с превалявания ще бъде на Скандинавския полуостров и в северните райони на Британските острови, а по-интензивен дъжд се очаква утре на островите Сицилия и Сардиния. У нас и в неделя ще бъде предимно слънчево, с времени увеличения на облачността над източната половина от страната. През първите дни от следващата седмица ще е почти без валежи, но пък ще има по-значителни времени увеличения на облачността. В понеделник над южните райони, а през следващите дни в останалата част от страната ще започне и бавно понижение на температурите. Такава е прогнозата за времето. Спокойна нощ!